11 часа и 50 минути. И докато Божана и Колагин тренират психическата си устойчивост, във фитнеса се работи за мускулна маса. И въпреки, че големият дразнител в лицето на Колагин е отстранен, за лидера на къщата Петко, пълната хармония още не е постигната. Алфа мъжкарият има ясна позиция за ролята на жената, която рязко се разминава с поведението на дамите в Vibrother 2018. Нормално е в един такъв проект, като мъж, който евентуално един ден искаш да имаш, както каза ти, сериозна връзка, искаш да има семейство. Не ти ли бе било, т.е. направило впечатление, да кажем, една млада дама като Нора или като, или като Диона или като Розмари, да изглежда приятно, да кажем, и същото време и да виж, че е честница. Да, естествено. Ти направи впечатление? Да, естествено. Ще кажеш, ага. Трябва да можеш да готвиш. Да. Аз това много и, се замисля. Точно така. Ти виждаш, че тя стои само пред огледалото. Гримове това, но отделно вътре стаята ти е така, кревата ти е така, да, гримовете си е така. Да. Не може да ти изпере, не може да ти... За какво ти е, бе? И аз пил, за едно печени, стига сега. Дай да хапнем и добре ще направиш. И аз ставам в шок. Да. Аз тренировки да воля, хапвам да им напада, а те какво красат къщи? А ти казвам, е, какво краси? Да. Не племетка си да си въртле. Да. Пато и да си, е пато останалия гъс. От всички хора в тази къща, ако трябва да съм най-честна, този, който най-много ми скефи, беше Яна, която се тръгна. Яна, когато се тръгна, ме каза и ми пошепна. Моля те грижи за Петко. Защо ти трябва да се грижи за комфорта на Петко или пък грижи се за Петко? Откъде на къде? Яна, ако му е жена на Петко и се грижила за него, защо някой трябва да иззема нейните функции да се грижи за Петко? Аз не си имам функциите, аз не правя нищо повече за него от това. Той, когато има нужда от помощ, да ме пита за това. Да, но никой от нас не е влезло за половинката. Да, нали, от теб не се очаква да, от теб не се очаква да пускаш пералния вратле и да простираш. Сеща се, но това се очаква от, от така наречените дами в къщата. Виждаш, че някои от дамите въобще не понечват, те минават покрай някакви топки с косми, покрай някакви бухуци, да, и никой... Да, и аз също това го забелязвам. И никой не отцява да ги по такова. Оня ден аз си казах на Рози, земи изчисти. Това тя виж колко е направило силно впечатление, че съм е бил накарал едва ли не на сила да изчисти перата от теб, които бяха останали до басейна. Ма викам, нали ти стоиш в басейна най-много, е пич, изчисти ги тия пера, защото те влизат в басейна, никой не му е приятно да влезе в басейна и да види пера. Реално погледнато, Петко, с какво ви респектира тук? С това, че изкарва повече пари, е собственик на заведение. Защото ако не беше собственик на заведение, изкарваше... Никой има харизма. Не. Значи само със своите качества... Молете, нали, молете, не, нали, понеже си говорим... Не, никой не искам да обиждам. Да, и не. Аз не, не мина, не, друго не искам мина да тя, кажа. Които, нали, има мъже в къщата, които имат много повече качества от Петко. Не си ли да, съгласна с мен? Да, и те са готини. Аз си гледам и кой пилон прави нещо за къщата, кой такова, защото това си е означение. Пилон както и Бони готваше и такова. Ема то на Бо, това и беше един вид главната дейност в къщата. Да. И нето предназначение беше това. Да, не може да, тя да е спечелила формат, който да е свързан с готвене и да дойде тук и да чака, да, аз да изготвя. Да, да, да. Изцяло, нали? Или ти да изготвиш, да. Да, да, изцяло. Както от теб се очаква, нали, да, да, да преподаваш, да, хората, да, да преподаваш това, което в момента правим. Сеш си? Аз казвам друго. Петко се изживява като шеф и като главатар на тая гутница, заради това, че е може би по-успял в реалния живот от другите. И че е собственик или съсобственик, или не знам какъв точно, да не съм много сигурен, на заведение. И това нещо вас ви респектира, колкото и да говорите за това, че парите не били мерило и така нататък. Ме респектира, че... Но самия той като качество, ако той не беше така категорично успял на фона на останалите, той нямаше да бъде лидер в тая къща. Нямаше да бъде лидер в тая къща, разбираш ли? Това е цялата истина.